Попов, Мицански. Много хубаво връща топката. Виано! Ръцете на Тешера Витиенес. Може би с хубави пасове в перспектива, с движение няколко хора помежду си. Веселин Минев, Георги Миланов. Добро замахване на Миланов. Атаката.
Продължава перфектен пас от Георги Миланов към Мицански. И Велико покрай на върха на атаката. Манолев се включи от дясно. Има възможност да стреля. Но Буфон спасява. Бор и Джан Луиджи Буфон трябва да спасява Италия. Отново добър поглед над играта. Острана на Мицански. Може би... Пробував дальний кут, навіть дотягнувся до м'яча Шовковський, м'яч влучив у каркас.